И отново у нас 25 българи с награда от президента заради защита на децата. Държавният глава Росен Плевнелиев удостои с почетен знак УНИЦЕФ в България и неправителствени организации. Сред наградените и Ани Салич за голям принос в защитата на децата в България. Наградите бяха връчени точно 25 години след приемането на Конвенцията на ООН за правата на детето. Днес награждаваме 25, но активистите са хиляди. Застъпниците на правата на децата в България са хиляди и те промениха света на децата в България. Как ще оцелее България, ако ние не ги отглеждаме днес нормално? И ако е извинително в Афганистан едно момиче да не отива на училище, защото трябва да гледа къщата, или в Пакистан една майка да не слага ваксина на детето си, защото живее в някакъв отдалечен район, няма извинение за това, че днес това може да се случи в България. Така че имаме нужда да работим още много. В същото време родители протестираха в София срещу системното нарушаване на правата на децата у нас. Според тях Конвенцията на ООН масово се нарушава у нас. Като примери се посочват недостигът на места в детските градини, отглеждането на деца без биологичните им родители, включително и отнемането на деца поради бедност, което според организаторите на протеста се превръща в тенденция в България.